Отгоре пишало кое. Пишало кое е за зурница. Чакай да видим. Катя Кочев. Мисля, че това трябва да е за То е мами. за тебе, майко. Добре. Ай, добре. Може да видим? Да, с Катя. Какво и трябва? О, жилетка ти е купила. Това на тебе. А, на мене. На тебе ще каше. На мене. На тебе ще. Това е за маминка. То е за тебе, майко. Абе, как ще ме прави розова? Розовата За пантера. тебе. Розовата пантера. Може да е на зорничка, ще видим, ще питаме. Не знам. Е, тук има нещо отвори. Не знам, може е на зорничка. Защото е медиум. For Zizi, ja. For Zizi пише тук. Да. Окей, for Zizi. Значи, Това е за Валентайн. Да, и за Zizi сигурно. Да. Окей. Zizi. те върките не могат да тарават да говорят стики, пак тия дни не е добре. Той сигурно е за Zizi пак. Нещо. Да си постелете шлайферче. Сега. Тоничка другото отваря.